Now I would like to give the floor to Katia Rasheva to deliver the presentation. I will use Bulgarian language too. That's why I want to excuse me. Бих искала да представя на вашето внимание темата на доклада си продължаващо обучение на читалищни библиотекари, фактор за преодоляване на дигиталното неравенство. Целта на настоящият доклад е да представи възможностите на българското читалище да съдейства в процеса на преодоляване на дигиталното неравенство в страната, като акцентът е поставен върху възможностите да бъде включено продължаващо обучение за библиотекари, насочено именно към повишаване на тяхните дигитални умения, грамотност и компетентност, така че те да могат активно да участват в процеса на повишаване на дигиталната грамотност на потребителите. Като съм разделила в три логически части този доклад. Първата секция разглежда ролята на читалището за преодоляване на дигиталното неравенство. Втората разглежда възможността да бъде изградена учебна програма за продължаващо обучение на библиотекари, насочена именно към ефективното библиотечно обслужване в читалища в библиотечна среда. И като последна секция съм предложила примерно учебна програма в тази насока. Като започвам с първа секция, а именно ролята на читалището за преодоляване на дигиталното неравенство. Като съм разгледала в така скромни граници какво точно представлява проблемът дигитално неравенство. Всъщност, тъй като не съм задълбала толкова в проблематиката, не съм направила тук някакъв преглед на литературата, веднага казвам, че за хората, които не са запознати с проблема, че тук обществото се разделя на две части. Едната, която има възможност да употребява информационни и комуникационни технологии, има уменията, и осъществява активно достъп до тези средства на комуникация. И другата част, която няма достъп, не осъществява достъп до информационните и комуникационни технологии или няма уменията или никаква мотивация да осъществява достъп до тези технологии. Като проблема е глобален, от глобално естество засяга 60% от населението в света, а на национално равнище в рамките на България попадат 40,6% по данни на Националния статистически институт. Това са хората, които не използват интернет, т.е. не са осъществявали никога достъп до интернет и не са се възползвали от ресурсите на мрежата. Като причините, разбира се, са различни, като изследване, което направих през 2013 година на територията на страната, показва, че три са основните бариери, които рефлектират върху неосъществяването на достъп до информационни и комуникационни технологии от населението в страната, а именно липса на достъп до технически средства и технологична инфраструктура. Тук имам предвид достъп до компютър, свързан към интернет в най-общия случай. Липса на дигитални умения, както и липса на мотивация въобще информационните и комуникационни технологии да бъдат използвани от обществото. Като естествено тук има доста проблеми, които проистичат като резултат от това. Като основното е факта, че тези хора нямат възможност да се възползват от ресурсите, които са предоставени в обществената мрежа, като този начин стават изолирани и от информационното общество днес. Като разбира се, съществуват доста дискусии водени по отношение на мерките за преодоляване на дигиталното неравенство. Като аз, разбира се, не правя отново преглед на литературата, акцентирам върху този, който оказва влияние пряко върху тематиката, която разглеждам в настоящия доклад, именно създаването на точки за свободен достъп до интернет в обществени и културни институции. Преглед, който направих отново в свое изследване, показва, че България разполага с такава инфраструктура, която функционира в рамките на цялата страна и това е именно читалищната мрежа, която според регистъра към Министерството на културата, които наброяват общо 3590. Като техния брой продължава да расте, миналата година бяха с около стотина по-малко регистрирани в този регистър. Като по какъв начин може да съдейства читалището в тази насока, тъй като то е разпространено на територията на цялата страна, в крайна сметка както в малки, така и в големи населени места, то може да предостави достъп до технически средства и най-вече
средства, които облекчават достъпа до интернет, като по този начин ще се действат на ниво достъп, липса на осъществяване на достъп до информационни и комуникационни средства. Следващото е възможност за провеждане на обучение и консултации по въпроси, свързани с употребата ми. Тук директно въпросът се свърза с библиотечния специалист, чиято преквалификация и повишаване на неговите компетенции може да окаже веднага влияние в тази насока, като по този начин, изразявайки своята дейност посредством консултации, може да съдейства в процеса на обучение и самообучение на конкретните индивиди, които осъществяват контакт в рамките контакт с информационни комуникационни технологии в рамките на читалищната библиотека. И най-важното нещо, което може да окаже читалищното съдействие, е факта, че може да се преодолее липсата на мотивация обществото да използва този тип технологии, тъй като, както българската част от публиката знае, българското читалище е една институция, която е широко възприета от обществото и е широко достъпна, освен това. Общо взето, всяка новост, която се въвежда в читалището, бързо бива възприемана от обществото, дори от най-възрастните членове на групата. Така. Като естествено няма как да се случи съдействието на читалището без естествено да бъде осъществено добро на високо ниво библиотечно обслужване. Ето защо съм разгледала и някои от основните условия, които гарантират ефективното библиотечно обслужване. Като тук съм коментирала квалификацията и компетентностите на библиотекара, като тук в частност излагам възможностите му за библиотечно обслужване, както и дигиталните умения и компетентности, които той притежава, както и, разбира се, качеството на предлаганите услуги в рамките на библиотеката. На следващата фигура съм представила връзката между компетентностите, които трябва да притежава дадения библиотечен специалист, и дейностите, които осъществява той в съвременния вече център, какъвто представлява библиотеката. Както виждате тук, освен библиотечно образование, специалиста в читалищна библиотека трябва да притежава и умение за осъществяване на обучение, т.е. да има насоченост към консултиране, консултантски дейности, както и дигитална грамотност. Като тук веднага проистичат следните задачи. Първо, да се определи базовото равнище на притежаваните компетентности от читалищните библиотекари. Какво трябва да бъде нивото на компетентностите, минималното ниво на компетентностите на библиотечен специалист, както и да бъде изградена учебна програма за постигане на необходимото равнище на компетентности от тези специалисти. Като по отношение на първия въпрос, в крайна сметка библиотечният специалист, който работи в център, предоставящ достъп до технически средства и реално осъществявайки консултантска дейност, така че да съдейства процеса на ограмотяване, дигитално ограмотяване на населението, ще се сблъска с задачи, попадащи в един от следните раздели: осъществяване на комуникация онлайн, получаване на знания и информация, осъществяване на контакт с държавната администрация, закупуване на стоки или заплащане на услуги, както и осъществяване на електронни разплащания. В този смисъл библиотечният специалист трябва да умее да съдейства във всяка една от тези задачи на конкретните потребители. В тази връзка съм разграничила основните умения, които трябва да притежава дадения библиотечен специалист, следвайки модела, който е заложен от Ван Долсън, т.е. използвала съм предложените от него умения, изграждащи дигиталната компетентност, но с лека модификация. В случая оперативни умения, информационни, формални и стратегически умения, като по оперативни имам предвид всички умения, които са необходими, така базови компетенции, които са необходими за работа с базов софтуер, имам предвид програмен и приложен софтуер. И хардуер, разбира се, т.е. човек трябва да знае поне как си включи компютъра. Информационните умения са уменията, които осигуряват търсене в интернет, работа с търсещи машини и оценяване на релевантните информации в резултат от търсенето. Формалните умения са тези, които дават възможност да се работи с хипервръзки в даден документ или в дадена уеб страница. Стратегическите умения подават възможност да се осъществяват по-комплексни задачи, свързани с разплащане на онлайн. Като всяка от
така, дейности, които съм заложила в примерната учебна програма за продължаващо обучение на библиотекари, се съобразява с минимума изисквания на, които съм поставила като изисквания към компетентностите, притежавани от библиотечните специалисти, като съм предложила тази програма да включва два модула – дигитална грамотност и библиотечно обслужване. Веднага казвам, че тук дигиталната грамотност, темите, които са заложени, като разбира се, тук съм сложила само темите без подразделенията към тях, тъй като просто няма как да обхвана цялата тази информация, но тя ще бъде включена в публикацията. Включва четири основни теми, всяка от които в крайна сметка надгражда и придобитите умения. Модул 2 използвам примера на глобални библиотеки, който провежда подобно обучение на библиотекари, в който отново съм заложила 4 по примера, по техен пример теми, което включва работа с потребители, с проводна информационна дейност, електронни услуги, ресурси с местно съдържание, както и обслужване на целевите групи. Разделите, за да не губя време. След което за заключителната част обсъждам някои мерки, които могат да бъдат предложени като допълнителен елемент към програмата, т.е. разработване на учебни материали и учебен план. И някои преодоляни препятствия в читалищното дело в тази насока. Much for delivering the presentation. Are there any questions? Yes, of course. Would it be okay if I speak in English? Okay. I will try to understand you. Very important what you are talking about. We are saying that basic human right, this is how we... It seems high, this percentage. That's the question. Second, you are very well doing to train librarians in, you know, having digital skills and competencies to provide high quality resources. Who is the resources digital You can answer in Bulgarian. Свързан с разликата в процентите на дигиталното неравенство, дигитално неравнопоставените хора в света. Изгледала съм го като форма на задължение, т.е. хубаво е библиотечен специалист през някакъв интервал от време да преминава през някакво допълнително обучение. Следва съвременните тенденции. Не съм коментирала къде точно ще бъде обучението, но винаги се придържам към пример на глобални библиотеки, които ни насока. И смятам, че е вариант. Точки, но в крайна сметка исках с един общ курс, не с обучение подобно на нашето. Ще се запозная с нашата програма, наистина не съм. Паралелно винаги го правя с глобални библиотеки като добра практика. Може би не е най-добра, разбира се, но в България е една от добрите практики, смятам аз. Така, по отношение на... може ли да за висшето образование? Тъй като в закона за държавния служител, специално за заемане пост на читалищна библиотека на библиотекар е заложено да има висше образование в областта на библиотечната дейност, да има минимум бакалавърска степен. Затова съм посочила висше образование, тъй като това е заложено в закона и аз изхождам от него. И мен ме чуди, тъй като знам, че има доста хора, аз участвах в този проект по ФАР и знам, че хората повишаваха квалификацията си, получаваха такава диплома, именно благодарение на проекти като този. Т.е. те не минаваха и не завършваха бакалавърска степен, но все пак продължаваха да работят като специалисти. Въпреки това законът все пак си поставя своите условия и аз следвам от него. Какъв беше другия въпрос? Аз въпрос нямам само отговор, защо в България се ползва повече айно-шефологи. Ние сме сред една от първите страни по интернет, по разкоса на света. И когато сме в топ 3 или топ 5, е нормално да се аутсорсва в България и да имаме повече достъп. А това беше въпрос на тази така може да Благодаря. Once again, I would like to thank Mrs. Rashidov for the presentation.